Здравейте, потребители на VBOX 7. Сега ще ви покажа. Ще търсим Diamond. Окей, тук има един Diamond, но това е нищо. Нямаме много неща. Тук е Физо 156. Физо всички неща са изчезнали. Плюс кирки. Да. Аз нали умрях? Откъде? Ние нали качихме ни клипове. Където умрях? Оля да върна. Аз отивам да ги търся. Ще се махна. Уф. За какво ми е да ги събирам? Чупа. Не, няма. Ще направя просто как се прави портал към Ендера. На креатив. Ти си от тук. Защото съм тъп, е. Защото съм тъп. Защото съм тъп, е. Защото съм тъп, бе. Отказа портал към Ендер. Добре, няма значение. Що е? Ти си много зле. Задните що? И какво като съм казал портал към Ендер? О, пъти лъга. Кой бе? Си много тъп, бе. Ти си тъпа, ти си от... Кой го каза? Аз го казвам, що не Да, нещо поръча. Не ми швепс. Шопска салата, баб. Коя шопска салата си ти в главата, бе? Аз съм шопска салата. О, стана. Голяма рота. Ти си много тъпа. Що бе? Защото си мъртв. Защото съм мъртв. Защото не знам. Ти ще кажеш. Не! In the fight! Ето така справи. Може да се фърлих. Не! Ей, Франки. Ето точно така справи портал Ти към аз Ендера. съм проиграл. Няма смисъл да ви показвам. Ето Франки, ма! Коя е Франки, бе? Много Та халяга. много заребяваше. Да, аз поне харесвам. Кой е Франки ли харесваш?